Севлиево е благодатната почва, в която покълна семе българско и продължава да дава своите плодове. Пожелавам на всички здраве и здрав корен, за да бъдат плодовете български все повече. Честит юбилей, 10-ти на фестивала Семе българско. Благодаря от името на целият ни скромен екип за огромните усилия, огромната подкрепа и хармонията, в която 10 години с община Севлиево правим празник и национален фестивал Песен на Лок. Много благодаря, че сте тук. Ние много се радваме да сме тук и пак ще идваме следващата година.